Намираме се на площад Родина, район Подуяне, само на 5 минутки от центъра на София. А от тук, само на 100 метра, сега ще ви покажа един тристаен мезонет в сграда на ново строителство. Метростанция и Владимир Вазов само на 2 минути пеша. Само на 2 минутки пеша разполагаме с верига супермаркети. А 143-то основно училище е само на 5 минути пеша. А тук вече може да видите и нашата сграда. Съвсем скоро предстои Акт 16, а на последните 2 етажа е нашия мезонет. Ето какво може да си купите за 309 000 евро.